Ще открием ли живот другаде в космоса? Какво има в Слънчевата система и отвъд нея? Какво знаят хората за астероидите, кометите и спътниците на планетите? Ще научите всичко това и още много чрез изключително вълнуващо пътешествие в космоса. Скуп панорамни иллюстрации, капачета и други подвижни елементи. В тази детска енциклопедия не само малките читатели, но дори и възрастните ще се изумят колко креативно и забавно може да бъде ученето на новите неща. Ще разберете къде започва и къде свършва космоса, какво има в него и защо там не чуваме звуци. Ще се запознаете с учените, които промениха представите ни за Вселената. Ще научите за звездите и галактиките, за слънцето, за слънчевата ни система, за всички планети в нея и защо земята е толкова специална. След като узнаете толкова много за космоса, ще имате наистина добра основа, дори самите вие да станете космонавти. И защо не? Пътешествие в космоса е полезен, цветен и наистина забавен начин да узнаете много тайни и полезна информация за Вселената.